Дигни го и го сложи ето тук върху килима. Хубаво да легне по дължина. Аз като не мога да го дигнава. Не знам какво се вижда тук на филма, обаче това е животно. Това е животно. Няма и захапи нещо. Дата захапи, той това няма зъби. Да, сега ще го откача. Има фокус. Иха! Гръмадашкара! Това има поне 20 кг, бе, това има 20 кг, не паунда. Не паунда, 20 кг има. Дай да снимаш. Ето започваме да отегнем сега, да видим колко паунда ще е. И 36. Окей, бе, хубаво толкова, ще го кръстим. И ето. По-далеч, по-далеч. 33-4, казвам. Толко 33, ще го кръстим и нещо. Окей. Ето. Ето го голямото парче. Знаете как го завърти? Иначе не можеш. Браво, браво. Голямо е. Браво. Аз приголече. А? Ще бягаш от дядо, нали? Ай, дядо да го пусне. Дядо да го пуска, казваш? Дядо ще го пуска. Ай, айде, живей, живей. Иди, качена. Твоите братя и сестрички, че сме добрички. Да, е втория. С големи усилия, с големи мъки. И зор го извадих пак, бе. Ето го голямо парче. Много голямо. Не, но той е по-малък от първия. Кой е? По-малък е от първия. От кой първия? От големия. Първи, втори, трети. Той е третия. Ботка, бе, Ветко. Дръпни го и само от кепа и ще го оправим. И той е дебел. Оба! Не. Ай да го постиглим. Да не третия поред днеска. А? Този е, колко беше бе, 17 паунда, това са, след малко ще ви кажа. Пусни го бавно, без да го джускаш като тухва, пусни го. Веско казва, пускаме го и вижте, тя, дядо какво прави. Опа, лекичко, лекичко, той мръска много бе. Ай. Гоши. Гоши избяга от толкова. Какво става риба на Ласале? Някога гъмжило.